Христо Дімітров із Мірлієв. Роден на 29 септември 1898 година в град Кукуш, днешна Гърция. Наречен Слънчевото дете. Смирненски е най-младият от отишлите си рано големи български поети. Неговата поезия смайва с виртуозната лекота на стиха. Приживе издава само две стихосбирки. След опожаряването на Кукуш през Междусъюзническата война, семейството на Смирненски се мести в София. В дома на войчо си Владимир Поп Атанасов, виден културен деец, бъдещият поет, се запознава с изтъкнати творци като Елин Пелин и Димитър Талев. 16 годишен, Христо започва да сътрудничи на български вестници съвместно с Ангел Краличев и Асен Разцветников. 19 годишен, постъпва в военното училище. Година по-късно става свидетел на най-кръвопролитния сблъсък при потушаването на войнишкото въстание. Ужасен от жестокостта, с която правителството разгромява метежниците, той напуска училището. След младежкото си увлечение Лори Лайл, голямата любов на Смирненски е Жени Дюстабанова, която нарича най-нежната муза и най-огнената отрова. През пролетта на 1923 година заболява от нелечимата по това време туберкулоза. До сетния си час Христо непрекъснато и пише влюбени писма. Поетът написва знаменитата си приказка за стълбата 20 дена преди смъртта си. Женя не се омъжва до края на живота си. Някаква зловеща прокоба тегне над най-големите български поети. Точно когато са навлезли в най-зрялата си поетическа възраст, повечето от тях биват убити или умират. Такава е съдбата на Христо Ботев, Пейо Яворов, Димчо Дебелянов, Гео Милев, Никола Бабцаров, Христо Смирненски. Измежду тях Смирненски е живял най-кратко и е написал най-много.